И така, твой ден продължава и започва същевременно с темата Украйна, защото в Украйна започва изграждането на първото училище под земя. Доколкото знаем, ще отнеме известно време. Какво обаче се случва в Харков конкретно? Как продължават живота си украинците? Професор Михаил Станчев е тук при мен. Защо акцентирам на Харков? Защото той е преподавател, професор в Харковския университет, който вероятно още е в онлайн режим, но вие ще ми разкажете сега. Професоре, здравейте, радвам се да ви видя. Добро утро. Всички слушатели. Кога се върнахте от Харков? Казахте ми навлизане, че бяхте там. Точно на 15 септември, за да изпратя внучката си в първия клас тук в София. Успех. Успех и пожелаваме да е хубаво. При нас от 1 септември започнаха обучението, онлайн разбира се, но говоря за университетите в смешана форма. За хуманитарните факултети онлайн, докато за естествените, медицински, биологически, физически, семинарите са офлайн. Защото трябва лаборатории, трябва да правят опити и там, където е възможно, химическия факултет, минаха на смешана форма. Смешана форма, лекциите редовно онлайн, и онлайн. Докато практически занятия са редовно. Офлайн. Редовно имам предвид офлайн присъствено го се правят тези практики. Да, присъствено. Професора, излезе тази информация за това, че Украйна започва да строи училище под земята в Харков конкретно. Запитах ви, вие ми казахте, че има класни стаи в метрото, вече обособени, но за това училище все още няма допълнителна и нова информация и ще отнеме известно време. Какво се случва на практика? За него не се говори в Харков. Аз имах среща с бившия кмет на града, така, понеже работим заедно. Той ми разказа някои неща, в това число и за тези планове. Ще има такива идеи. Игор Терехов, сегашният кмет, така инициира идеята за строителство на подземното училище. Къде ще бъде? Кога ще бъде, за сега не се знае. Но има идея, че може да бъдат използвани така наречените неизползваемите подземните канали на метрото, което не са... Тоест в тях, в тези канали на метрото, подземни да се обособят като класни училище. Стаи, като училище. Има още един, но това е мое лично мнение, мое предположение. Харков е, че има опит за строителство, за подземни неща. 26-та година там беше построен секретният подземни мавзолей на Ленин, когато Харков беше столицата на Украина. И това, което казаха архитекти, имаше цяла пресконференция в Харков. Истинският Ленин е в Харков от 26-та година, а не е в Москва. Москва е фигурата от воск на Ленин, който се поклонява цялото човечество. Но това беше направено специално, за да избегнат терористични актове в мавзолея в Москва. Така че и там има доста сериозни съоръжения подземни, които може би могат да бъдат използвани. Да. А класните стаи в метрото, класните, какво представляват? 60 стаи. Това на станциите. На самите станции. На самите станции има достатъчно помещение, където има туалетна, има ток, има топло, има медицинско обслужване и има храна. Храна, кетеринг, разбира се. Да. Има ли деца? Има ли деца? Да. Особено първите първокласници. Защо? За съжаление, много от децата, които тръгнаха преди 3 години в училище, до сега не са били на училище. Ковида и войната, те реално не са били в училищата. Много от училищата са бомбардирани. Те не стават за обучение. И затова приехме такова решение, аз говоря за градския съвет, да започнем поне за първокласниците. Докато по-големите класи онлайн продължават. Замислих се дали има достатъчно деца, изобщо дали има деца останали там, защото виждаме и в България колко дечица от Украйна с своите майки дойдоха тук. Има и как много. Как тече учебен процес по време на война? Доколко безопасно е наистина на метростанциите да се организира един учебен относително процес? Относително безопасно, в метрото безопасно. Аз поне живея до метрото, де-факто, моя блок се намира. И това е единственият начин сега, поне нещо да започнем обучението на децата. Има желаещи учители, те седат без работа, де-факто. Те получават някакви пари, ма като така, не много. Но сега ги мотивират по този начин, има желаещи и има още деца, да. Не е много, разбира се, но поне тези, които са в Харков. Да. И може би това ще мотивира част от майките, които са в чужбина, да се върнат и все пак децата да имат възможност да се обучават. Да се върнат, казвате, подходящо ли е за завръщане в Украйна вече? Аз ще ви кажа честно, аз бях един месец и половина в Харков, по време на отпуската си. Имах късмет, беше относително затишие.
нямаше бомбардировки, нямаше само сирени. Два пътя ракети, които паднаха в Харков и на училище, и на административна сграда. Останалите, де-факто, нашите система на противовъздушната отбрана с Петриот и другите, просто ликвидират и шахедите, аз имам безпилотните. Безпилотните. Да, и ракетите, които идват основно от Белгород. И то, честно казвам, става една безсмислена. Руснаците бомбардират, не ги фактически почти 100% ги ликвидираме. Не, от 40 шахеда, 34 ликвидирани. Това е точна цифра, която... Как пътувахте до там? Тъй като казвате, на 15 септември сте се върнали. Как се пътува в момента до Украина? Как се живее в Украина, в Харков? Казвате, че почти на 100% се унищожава всеки един опит да се така порази. Да. Е, как почти 100% хората, силно казано, но... Чуват ли се сирени? Има ли взривове? Има взрив. Най-интересно, че като заминах, пристигнах на 15... Съпругата ви още ли е там? Тя остана там. Там си е. На 15 пристигнах в София. Така? На 17-18 8 ракети бомбардираха района до мене. Ударяха един завод танкоремонтния. Военен завод. Сега пак, още вчера говорих с комицията, 5 ракети. Каза, аз ги видях как летят над жилищните блокове. Интересното, че в града централната част почти всичко работи. Ресторантите, кафенетата, магазините, в магазините, супермаркетите работят. Сякаш няма нищо. Сякаш няма война. Но като обявяват въздушна тревога, така? Сега не могат да избягат от супермаркет. Но, например, бях в банката да си сменям пари, някакви преводи да правя. Спряха. Тоест, операцията спира, защото нали всичко в електронна форма, не дай Бог, и операцията не може да бъде направена. Да. И докато не мини въздушната тревога, не приемат. Имат ли хората самоусещане и самоинстинкт да се скрият някъде на конкретно не. Място? Има ли такива вече са свикнали. Пунктове? Първият ден, когато пристигнах с жена ми и започна въздушна тревога, аз викам жена, нали, сирен, а... И му обръщаме внимание. Вече свикнали. Войната вече е нещо нормално за хората в Украина. Не, то не е, че нормално, но хората вече не ги страх. От тази гледна точка го казвам. Бяхме един... Точно в центъра на града, където бомбардираха то, така наречен търговския център. В първите дни. Той е възстановен, слава Богу. Аз там имах среща с бившия кмет, като казах, и моя колега. И убиваха въздушна тревога. Никой не мръдна. Седяхме, продължавахме да си пием кафето, да си говорим. А вие как го възприехте? Как вие възприехте този момент? Ами първоначално, първоначално малко така се притесних, после и аз не обръщах внимание. Как пътувахте, само ми кажете, чисто транспортните връзки за стигане до Украина? Ами, може да издам секретите, има тези, ще ги знаят. С автобус до Одеса. Да. От Одеса с влак. В Одеса какво е положението? Ами, от време на време бомбардират и там, особено портовата инфраструктура. Когато аз се върнах, успях да тръгна за България, бомбардираха ферибота, който Орловка и Сакча на украинската част. Там бяха там много тирови, 30 тирови бяха повредени, 6 изгоряха, но слава Богу, без жертви. И сега, вчера говорих с шофьорите, казаха, че възстановили. И последно, какво ви казват хората? Какви са нагласите на хората? Как властта комуникира с хората по отношение на изхода от войната? Евентуални преговори? Надяват ли се на това? Скоро да започнат някакви разговори? Има на някакво ниво? Има различно мнение. Да. Има различни мнения. Едни са за преговори, но при условии. Между другото, обсъждахме една много интересна идея, която не са лансирана в средства за масовата информация, въобще на официално ниво, така наречен хуманитарно премирие. Има се хуманитарното право, юристите това го знаят, което би могло... Какво би представлява обаче това хуманитарно премирие? Да, премирието, което означава спирането на огъня, така. Оказване хуманитарна помощ на от двете страни. Така. Особено за украинската страна, защото войната на нашата територия. И водим на преговори за това да се оттеглят войските. Защото едно от основните условия това е освобождаването на територията. Тогава сме готови да говорим и за Крим, и за всичко друго. Оптимист ли сте, че това нещо може да се... Но това да няма да стане скоро сигурно, макар че имаме... Всички тези изявления на политиците, особено бивши министър на отбраната по време на Порошенко, от трибуната парламентар, ние на другата година парад на победата ще бъде в Севастопол.
Минаха колко години? От 14-та година. Тук заявя, ние там на май месец, юни ще се къпим хората. Да, абе, моля ви се, оставете тези ще... неща. Ситуацията не е толкова лесна, както се го мислят. Очакването на политиците е на много повече от реалните възможности. Благодаря ви, професоре. Благодаря ви за това гостуване. Изпращам ви на живо от нашето студио и ви очаквам отново. Хубава седмица и успешен сезон. Академична година ми я подсказват, да, колегите. До нови